Лалјо Продакшн. Деси иска да поздрави своето момче Маријан од село Бежаново. Сине мој, чуј ме ти, каквото и да става, до теб сам помни. Не бих те предал, не бих те продал, до теб сам сине, не се плаши. Сине мој, чуј ме ти, каквото и да става, до теб сам помни. Не бих те предал, не бих те продал, до теб сам сине, не се плаши. Подкрепај сила, сине, ще ти давам аз. В добро и в зло, аз сам до теб. Винаги можеш да разчиташ на мен. В този беден свят аз съм богат. Подкрепај сила, сине, ще ти давам аз. В добро и в зло, аз сам до теб. Винаги можеш да разчиташ на мен. Аз съм богат.